I started studying music when I was 6 years old. Я занимаюсь музыкой с 5 лет. Я занимаюсь музыкой 3 года. Я учусь в школе Столярского. У меня учитель Тамара Самвеловна. Мне занималась музыка от 5 июня. Музыкой я занимаюсь с 5 лет. И с помощью музыки я подружилась с новыми дітьми. Ще в Україні я ходила в музичну школу 7 років і почала займатися з 6 років. Але коли ми приїхали в Болгарію, я теж захотіла навчитися грати на гітарі, тому я пішла в рок-школу. Я почала займатися музикою в 5 років. Я вже займалася музикою 3 роки. Я займаюся музикою з 5 класу. Мені було тоді років 12. Я начала ходить на фортепиано, уроки фортепиано. И вот уже 4 с хвостиком года я играю на фортепиано и 2 года на гитаре. Я пошел в музыкальную школу во 2 классе. Моя мама мне предложила начать заниматься музыкой. Я захотел, мне понравилось, и вот я. За проекта «Музыка за украинские деца» мисля, че нечто прекрасно, прекрасна идея. Децата идут, така се случи в живота, идват от едно страшно място с страшни военни действия. Музиката, като всяко изкуство, естествено и тя прави прекрасно нещо в душата им. Те са по-далеч от войната, мислите за войната, нали, като нещо ужасяващо. Но не само това, нали, те имат възможност да дойдат в България и тези от тях, които са се занимавали с музика, да продължат да го правят това нещо, и то особено в нашето прекрасно училище. Такива проекти помагат най-вече за това, че успяваме да изместим погледа на децата към другата, тъй като травмите, стреса, които те преживяват в продължение на 6 месеца е огромен. Ние поне успяваме да изместим чрез музиката, да им покажем нещо красиво, да им покажем, че света не е чак толкова лошо място, въпреки обстоятелствата, които ги заобикалят. Музиката е важна за децата, които са избягали от война, защото тя им дава възможност да започнат едно ново начало и да продължат живота си по един нормален начин. Най-големият успех, според мен, на проекта беше, че помогнахме на деца, бягащи от войната, и това те да разгърнат своя талант в школата. Най-големият успех на този ни проект беше всяко дете, на което успяхме да донесем щастие и друга перспектива в тази тяхна житейска ситуация. Най-големият успех на проекта, според мен, е изписан на лицето на всяко едно от децата. Безценно е да виждаш грейналите им от радост очи, когато идват за урок, и завръщането на усмивките по техните лица. Проектът имаше доста предизвикателства, но най-голямото от тях беше това, че тази група деца, за разлика от обичайните ни стипендианти, е в една много динамична житейска ситуация. Тоест, много от тях в процеса на стипендията трябваше да напуснат града, да се преместят в друг град в България или да напуснат дори страната, да се върнат в Украина. Това правеше невъзможно да продължим с стипендията на практика, тъй като при тях приоритети в този момент бяха съвсем различни, нали, което е най-нормалното нещо. Смятам, че успяхме да подходим най-адекватно към това. Най-голямото предизвикателство, както за екипа, така и за самите деца, беше езиковата бариера. Нещо, което с всеки следващ урок и с взаимното ни опознаване беше успешно преодоляно и от двете страни. Във време обучение я узнала много нових вещей и интересных песен. Here in rock school I discovered a new direction of music for me. It's pop music, because the last 9 years I was singing folklore music. После того, как я вступила в рок-школу, мне кажется, я стала гораздо лучше играть по сравнению с тем, как я до этого играла. И мне очень нравится. Смятам, что този проект повлия супер положително на екипа на Рокско в този момент, защото те видяха най-естествения и натурален облик на това, което изглежда бягането от война. Те видяха деца, които бягат от война. Проектът повлия на екипа, на мен също, тъй като ни помогна да погледнем от една различна гледна точка, а именно от тази на семействата, които са преминали през ужаса на войната и бягството от нея, като именно това ни накара да осъзнаем голямата трагедия от случващото се.
Після того, як я почала займатися музикою, я стала більш емоційною, та мені здається, краще розумію емоції інших людей. Мої мечти, зв'язані з музикою, це, наверное, стати певицею. I hope that once the music will be not just hobby, but my job. Мечти і цілі, які у мене зв'язані з музикою, це, наверное, вивчити на гитаре все мои любимые песни и сыграть их для друзей и для себя. Я мечтаю научиться хорошо играть на музыке и играть своей семье или с друзьями. Последняя песня, которую я научилась петь, это «Високі сіні планини». Остання пісня, яку я навчилася грати, це український переклад англійської пісні «Another Love». The last song that I have learned, it was the song «Там, де ми є» of Ukrainian group «Антитіла». Последнюю песню, которую я научилась играть, это была песня Guns N' Roses «Sweet Child O' Mine». Децата, на които преподавах по време на проекта, бяха 14. Някои от тях за по-кратък период от време идваха, някои от тях със семействата си преместиха в други градове. Те бяха много постоянни, много активни в заниманията си, пееха и свиреха с наистина с голямо желание. Деца започнали от нулата, при мен нямаше, но имаш такива, които дойдоха с две научени песни, които са общо приети за лесни, а в момента мога да кажа, че знаят наистина сложни произведения. Песните, които изучавахме с моя ученик, бяха общо взето повече клоняхме към британския рок-н-рол, Arctic Monkeys, Royal Blood и неща от този род. Децата, които бяха започнали от нулата при нас и не се бяха занимавали допреди това в Украина, подхождаха с много любопитство, много бързо прогресираха, наистина. Явно бяха така, беше им интересно, освен че намираха смисъл в това нещо, явно ми беше интересно. И работеха много, съжаление, голямо част от тях заминаха в други градове. В фундаментите на Фондация Музика за България и Rock School е залегнала концепцията, че винаги трябва да търсим решение на някакви проблеми, които сме идентифицирали. Вече серия от социални проекти, които сме реализирали 12 години в общи линии, в които съществуваме, не сме спирали да правим това. Я бы порекомендовала это другим людям, потому что это очень интересно. Я желаю, чтобы поскорее закончилась война, и все дети могли заниматься своими любимыми занятиями. Я желаю вам счастья, здоровья, и чтобы вы играли на инструментах музыкальных и пели хорошо. Мое пожелание для всех – это жить в удовольствии и делать то, что вам нравится. А еще, чтобы во всех городах не было войны, и чтобы все жили хорошо. Мое пожелание всем в музыке – это удачи вам. И если вы реально захотите играть на инструментах, то у вас это получится. Мое пожелание для всех, чтобы занимались тем, что им нравится. Мое послание и пожелание для всех, чтобы во всех городах был мир. Ну, чтобы все люди были добрые, и чтобы всегда все было хорошо, и всегда в мире было хорошо и добро.